Здравейте! Казвам се Петър и съм продуктов специалист в фирма CML България. Днес примерно ще ви представя изцяло новият модел мини вирижен багер JCB 25Z1, който замества добре познатият 8025. С тегло от 2 тона и половина, 25Z1 е с нулево завъртане на задната част, което го прави перфектната машина за тесни пространства. Оборудван с последно поколение двигател Kohler с мощност 18,4 кВт, без AdBlue и без DPF. Моделът е с подобрена геометрия и 500 часови интервали за гресиране, което го прави още по-икономичен. Z1 е с подобрена хидравлика, както и с подобрена система против претоварване. Управлението е изцяло пропорционално, което го прави още по-лесен за работа. Мини багера е снабден с система за автоматично спиране и функция за автоматичен празен ход на двигателя, което води отново до горивна ефективност. Стрелата е подсилена и изработена от закалена стомана за повече издръжливост и по-дълъг експлоатационен живот. Максималната дълбочина на копаене с 25Z1 е 3 метра, а заради компактния си размер, машината се транспортира лесно между обектите. За финал, нека обърнем внимание на удобната кабина, която е една от най-просторните в този клас. Оборудвана е с премиум седалка с окачване, 4-инчов дисплей, Bluetooth радио и интуитивни контролни уреди. JCB 25Z1 впечатлява и след работни светлини с функция Follow Me Home. За допълнителна информация или персонална оферта, може да посетите нашите офиси в страната или да се свържете с нас на www.cml.bg.